Добро утро и от мен, уважаеми зрители. В последния работен ден на тази седмица ще ви срещнем с норвежкия професор Йорген Йенсен, който вече е гост в нашото студио. В нашия разговор ще участва и професор Диана Иванова, декан на факултета по фармация към Медицинския университет Варна. Добро утро и на вас. Добро утро. Good morning. Good morning. Glad to see you in Bulgaria. And, радвам се да го посрещна професора в нашото студио, да обясним сега малко повече какво го води в нашата страна и по-специално във вашия факултет. Той е тук по покана, може да се каже. Нека всъщност той да обясни. Добре. Could you please explain the reason for your visit here? How did you come here? I come to Varna to make a research management course for the student at the medical school of Varna. Research is a complex work, and I think it's important that the students get good training in that field. Той е тук да проведе заедно с нас един курс за управление на научните изследвания за студенти, не толкова студенти, а студенти и докторанти в нашия университет, тъй като науката е не само просто чиста наука, тя изисква и други умения, които трябва да притежава един учен. Това не е първото му гостуване. Преди няколко години отново е гостувал, доколкото е известно. Как намира сега в сегашно състояние на нещата? You are not here for the first time. You have been here before also. How do you find, is there any change? Do you see any change since your previous visit? I have been in Varna 3 times. The first time was in a European network where Professor Ivánova arranged, and I saw a lot of good students here. Първия път той беше тук през 2009 година по програма КОСТ, когато ние участвахме в една мрежа за сътрудничество заедно с него. И тук в нашия университет беше домакин на един международен семинар в рамките на общ проект. During the last 4 years, I have seen many of these young students do very good success and reaching a higher international level. И от тогава до сега той следи нашето развитие и вижда как тези докторанти, а вече те са постдокторанти и новите, които тук работят, напредват и вижда много големи успехи в промяна в тези хора. Research is difficult in all countries for all researchers, but the Bulgarian researchers, they have good chances to reach an even higher level. They just have to continue their work and get support from the university and from the government. Той казва, че науката е трудна навсякъде, трудно е да работиш в тази област, но вижда големи перспективи за българските учени и смята, че ако те бъдат подкрепени от университета и от държавата, те имат потенциала да бъдат не по-лоши и даже много добри. Всъщност, когато говорим за наука, може би нашите зрители не осъзнават тази част от лекарската, медицинската професия. Какъв е паралела между Норвегия, от която той идва, и България? Спомена, че българските медици имат шанс да развиват такава научна дейност, но как стоят нещата относно финансиране? Can you make a parallel between Norway and Bulgaria in regards of funding, and also to say a few words about the other side of the profession? If you are a medical doctor, for example, but being a researcher is something different, can you compare and say something about that? I don't know the situation very well in Bulgaria. In Norway, it is difficult to get funding for our basic research. Той не знае как е ситуацията в България, но в Норвегия е трудно да се получи финансиране за фундаменталните изследвания. In Norway, there is a big interest to take knowledge from basic research into
treatment at the hospital, what we call translational research. Има голям интерес в Норвегия да се пренесе, да се развива фундаментално наука и знанията и резултатите от нея да се пренесат към практиката, например медицинската практика, и това се нарича транслационно научно изследване или транслационна медицина. Днес казваме, че има. Изобщо това е приложението на няколко мои думи. Това е приложението на тези, например, биологични науки, науки за клетката и всичко останало, приложението в практиката, в медицината. Това е translational medicine, което днес говорят. Точно за това ми се иска да попитам и вас, като декан на факултета по фармация, докъде стига медицината всъщност и имаме ли тук у нас съизмеримост с световните нива на развитие в това отношение? Аз мисля, че у нас се прави не по-лоша наука, отколкото където и да е другаде по света. Или поне това, което българските учени правят и презентират навън, се цени високо. И даже нещата, с които ние се занимаваме, може би изглеждат много малки от нашата гледна точка тук, но когато ние ги докладваме и изнесем навън, има голям интерес към тази наука и ние публикуваме и в международни списания всичко, което получим тук, а ние всичко изработваме тук в нашия университет. Така че... Нашите зрители се вълнуват, може би, от това какъв е пътя от научното откритие до реалното му приложение, т.е. лекарство, което те могат да си купят, което ще лекува тази болест. Защото често ставаме свидетели на статии, откриха лечение срещу еди какво си. Но колко време отнема това нещо, можем ли да кажем? Това може да отнеме десетилетия. И това хората, които работят в тази област, го знаят. То е много трудно и много скъпо да откриеш една молекула, както казвам, ние ще открием една молекула и след това да я приложим в практиката, да я направим лекарство. Само това да разработиш, да откриеш една молекула и да я така синтезираш, да я изследваш във всички нейни аспекти, може да струва десетки милиони в рамките на 10 години, например, разработването на един такъв компонент. Но оттам нататъка има още много път. Когато някаква субстанция или молекула или каквото там то бъде открито, оттам нататък то трябва да бъде проучено върху живи обекти. Започва се с проучване върху клетки, експериментални животни, след това с хора интервенции. Това също отнема десетки години. И именно тази част, последната на научната работа, може да се върши тук и тя на практика се върши у нас, макар че не знам дали все още сме успели така се каже да осребрим нашата наука, защото това е много важно, да успеем да осребрим това, което получаваме и което можем и което го правим реално в лабораториите, да го продадем. Какви са основните знания, които професорът ще предаде на нашите студенти, така в общи линии? What are the basic knowledges which you will transfer, which you already transferred, perhaps, to our PhD students and postdoctoral researchers here? The most important things. Най-важните неща. The most important thing is that they believe in their research, that they have a vision for their research. Най-важното е, че те трябва да вярват в своята наука и да имат визия за това, какво да работят. And then the young people need to set goal they can fulfill and be happy when they reach their goal. Трябва да могат да си поставят цел, която да постигнат, да завършат и след това да изпитат удовлетворение от нейното постигане, да са щастливи от това, което са направили. Else to do success in research is very much about hard work. Иначе да успееш в науката е всъщност много тежка работа, изключително тежък труд. Сега ще си позволя един несериозен въпрос, но той вълнува много наши зрители. Има една конспиративна теория, специално за фармацевтичните компании, как държат нещата. Тоест, вече има лекарства за всичко измислени, но нарочно не ги пускат, за да си продават старите лекарства. Какъв е погледа на учени, които са в точно тази сфера, върху подобни теории? Не зная дали имат тези теории така основание, но ако се замислим какъв е стремежа на човека и на човечеството, какъв е бил през всичките години. Той е тръгнал от жреца, билката, хаванчето там, изчукване, не хаванчето не е имало тогава, но да кажем и след това се стреми да намери все по-ефикасно и по-ефикасно лекарство. Според мен това е естествен процес, ние да продължаваме да търсим нови и по-ефикасни лекарства. Нима когато обзаведем дома си, не искаме след това да го сменим с нещо ново и по-функционално. Аз мисля, че така и фармацевтичните
фармацевтичните компании винаги търсят нещо ново, което да предложат, което да е по-добро от старото. Това е част от търсенето на хората. Дали професор Йенсен мисли така? What do you think? Do pharmaceutical companies just develop new medicines in order to make more money, or they are looking for a better drug, for the better medicine to improve health? Of course, the pharmaceutical companies develop new drugs to earn money, but that is not in conflict with helping people. Разбира се, че те разработват нови лекарства, за да правят пари, но това не е в конфликт с тяхната цел да помагат на хората. There is one treatment that is free, and that is exercise. Има едно лечение, което е безплатно, и това е физическата активност, да се спортува. Exercise is good to reduce the risk to get type 2 diabetes, cardiovascular disease, and even for the brain. Физическата активност е добра, за да се намали риска от диабет, от сърдечно-съдови заболявания, изобщо. Стимулира мозъчната дейност, естествено. And today pharmaceutical companies try to make drug that make the body believe that you make exercise. И днес фармацевтичната индустрия се опитва да намери лекарство, което да те накара да повярваш, да накара тялото да повярва, че все едно се упражнява, все едно спортува. Като стана дума за спорт, нещо, към което е насочена научната работа на професор Йенсен, да го попитам за употребата на допинг. По какъв начин се вързва и с неговата работа? The question is about the use of doping. I think it's the same. How is this related to your research somehow? We do not do any research on doping. However, we do a lot of research on caffeine. Caffeine has been on the doping list now, but is free. Caffeine improve performance and maybe be back on the doping list in some years. Те не се занимават с изследване на ефектите на допинг, но имат проучвания върху ефекта на кофеин. Кофеинът е бил в списъка на допинга. Установява се, че той подобрява физическата активност и казва, че може би някой ден ще се върне обратно, ще го върнат в списъка на допинг. А има ли граници човешкото тяло? И всъщност може ли да се развива човек, освен технологично, умствено, може ли и физически, като Homo sapiens да се развием, да се променяме? Do you think that human body has limits regarding the physical activity? Can we develop and change our body by physical activity, and to what extent? Като вид, like a species, maybe. And like a species, the human being as a species, Homo sapiens. How can the humans have big abilities to adapt. When we are going, the genes in Homo sapiens will not change easily. Човешкото тяло има голяма способност за адаптация и ние дори когато спортуваме няма да променим гените си. There has been a lot of documentation that bike riders use erythropoietin to improve performance in sport. Има документирани проучвания, че се използва еритропоетиното да се подобри изпълнението, да се подобрят качеството на спортистите. Doping is not allowed, and I think in sports science it is important to do research to improve performance without doping. Смята, че допинга, тъй като е забранен допинга, важно да се направят такива научни изследвания, които да подобрят активността. Но може би аз да вметна нещо. Да, действително нашите гени няма да се променят от това, че ние спортуваме, няма да са различни, нашата наследствена информация няма да е различна. Но днес има нов клон на науката, епигенетика, който показва, че всъщност ние търпим непрекъснато някакви промени стават в нашия геном, в хода на нашия живот и
тези промени зависят именно от начина на живота, от физическата активност, от начина на хранене. Тоест, това е една малко изследвана област все още в науката, която разкрива и съдържа голям потенциал за това да променим себе си и да разберем адаптацията на човека към средата, изследвайки именно тези промени в генома, за които малко се знаеше доскоро. The good thing is that they have very sensitive methods to measure doping, the use of doping, and they have a very tight control system now. И сега всъщност има доста точни методи за измерване на... И строг контрол. Могат ли билките да бъдат допинг? Да попитам професор Иванова във връзка с едно скорошно проучване за лечебните свойства на българските билки. Има ли такава? Да ви кажа, не съм се сетила да помисля, даже да изследвам. Стимулираща, енергизираща? Стимулираща, енергизираща. Нашите проучвания върху билките са по-скоро насочени върху техния противовъзпалителен ефект, върху ефекта върху генната експресия, която да е свързана с, примерно, промяна в метаболизма, промяна, предотвратяване на подобряване на липидния профил, предотвратяване на някои социално значими заболявания, такива като сърдечно-съдовите, такива като диабет тип 2. По-скоро ефектите върху организма. Здравето в този аспект, но интересно е като допинг да се помисли. Може би да, някои билки сигурно имат такива съставки, компоненти. Вие знаете, че повечето от лекарствата, всъщност, с които разполагаме, са произлезли от растенията. Така или иначе. Точно това исках да попитам, ще има ли практически ефект това проучване, което проведохте като може би нови лекарства? То има практически ефект, тъй като ние вече знаем много повече за ефектите. Ние знаем също така за ефекти, за които само народната медицина е имала някакви съобщения, но днес ние ги доказваме научно. Като, например, противодиабетно действие конкретно на някои екстракти. Така че това си е значим резултат. Това е много интересна тема също, за която си позволявам правото да ви поканим отново в нашето студио. Радвам се, че успяхме да поговорим с професор Диана Иванова и с професор Йорген Йенсен на тези важни за нашите зрители теми. Благодаря ви за това гостуване и се надявам отново да се видим в студиото на Утро в нашия град. Сега, вие, уважаеми зрители, не пропускайте нашите следващи новини. Преди тях малко реклами.